Кнежевич малко по-назад към Валери Христов. Валери Христов оставя на Кнежевич, който подава по добър начин. Това е способния да даде асистенция от почти всяка зона по терена. Радослав Цонев с хубаво подаване на далечната града. Омар Сако стреля. Точен удар на бранителя, но право в Симон Слуга. Като цяло липсваше през първото полувреме. 6 нарушения от футболисти в Виолетово. Доста малко на фона на стандартите, които сме свикнали да виждаме в България. Първи точен удар за Етър. Тунгара разви скорост, беше стопката в крака и веднага проблеми за Орлиц. Ще има ли още такива след подаването на Радослав Цонев? Омар Сако, удар с глава на Сако, без проблеми.